Това е Снежа. Това е Снежа. Татко, това е Снежа. Четвърти месец, бе, другаро Недев. И хляба вече не ми се ослажда. Ти ме гледаш това акордеон, хахо-хихо. Да знаеш какво ми е отвътре? Хайде, кое време стана? Сега. Ще се оправи. Няма начин да не се оправи. Как ще се оправи, бе, другаро Недев? То човек ли да се разбере като хората? Мръсника му, мръсника. Да знаеш какво ми е отвътре? Вижте, другари! Ние се оженихме. Да, оженихме се. Обичаме се отдавна, тя ме обича. И аз се обичам и вече нищо не може да ни раздели. Стефке! Какво ти е, бе? Абе, моля ли майчете? Стефно! Какво ти само да Как не те е срам? Видя ли какво да правиш, майка си? Служете на Абе, града. не дай така да живе. Ела тук помагай, клони за краката. Водица! Ей, сега ще донеса водица. Така. Ей там. Стефке. Успокой се. Как сега да опи се? Напини си водица. Хайде. Ела, обичам те! Няма нищо. Хайде, успокой се. Стига.